здравейте! Сега ще правим кой с колко добре познавам държавите в Африка. Ето започнах вече. Да видим. Според мен ще изкарам и тук 100%. От Танзания, Джибути, Камерун, Замбия, тук малко флаговете по-бавно се местят, променят и това малко му обърка там. Того, Ангола, Керия, Чад, Гвинея е една от новото, Уганда, Мавритания, Южен Судан, Алжир, другото Конго, Руанда, Либия, Мадагаскар, Южна Африка, Ботсвана, Буркина Фасо, Гвинея Бисао, Сомалия, Екваториална Гвинея, всеки знае къде е Екваториална Гвинея, разбира се. Бенин, ето го, това Лесото, ето малко по-надолу тук. Судан, Конго, Етиопия, Марокко, Кения, Мали и Тунис за финал. 2 минути. Повече държави са в Африка, затова времето е повече. Благодаря, че гледахте и чао!